Работа на екран остава. Седим. Книгата за писане отгоре е на... Дали е изправен крана, не или... Всичко е изправено. И седим и чакаме. Не, аз слизам направо. Добре, че е това вентилатор и иначе майка ми жална. А горе си е топличко. Сега отиваме в другото хале да видим какво става. Спираме от тук таблото. И моите колеги наливат от друга страна с другия кран. Наливат. Бати крана налива. Какво да правят? Слизаме. Няма нещо не трябва. Просто трябва да правят. Ако се спъна по тези стълби, ще стане капълда. И става компот, ти казвам. Ревеш на очите. Да пуснем една вода. Бързо. Бахмо майката. Колегите работят. Еда госта. Брачеда. Чакай да... Ето го брачеда пак. Не, това е големия екран. Автокран. И... Сега отиваме да почиваме. Ето го и боболенката. Ари, стига! Някой свирна. Кой свирила? Там се свират колегите. Къде свират?